Здравейте, приятели! Пак съм аз. Сега ще покажа един много лесен трик с карти. Трябва ви за този трик цялата сте карти. И ви разделяте на две купчинки. Само че един преследвач не трябва. Ето, това е нашият преследвач на карта. Това е Джак. Джак преследвач. Слагаме една купчинка и тук една. Това е на... Ето така ще ги направя за това. Това е на зрителя, това е моята купчинка, а Джак е тук. А от моята купчинка вземаме малко карти. И толкова. А Джак се стои. И караме да го изберем на карта. Казваме тази, аз няма да я видя. Не, казваме тази. Видяхте ли я? Запомнихте ли я? Аз няма да я видя пак. Така. Слагам го под Джак. Ето така. И събирам купчинките вече. Правим така. И едно леко разбъркване правим така. Където е Джак, той следва картата. Където е Джак, там е картата. Или не. Трябва да е там. Сега ще видим какво стане. Аз не я видях, да знаете само. Като правим така. Да видим Джак къде е. Джак, тази купчинка къде е. Това на зрителя. Да, няма значение. Тази купчинка къде е. Да видим. Ето Джак е в тази купчинка. Правим следното така. Пак си го слагам. Джак, щом я няма тук, махаме това купчинце. Сега правим така. Пак така същото. Така. Взимаме тази купчинка, виждаме къде е Джак. Преследвачът е тук. Ето го Джак. Да, ето го Джак. Така. Тук я няма тази купчинка, махаме като първата и правим пак така. Къде е Джак? Ето го Джак. Значи тази купчинка я махаме. Джак. Където е Джак, там е и картата. Както казахме. Ето го Джак, махаме тези карти. Останалите. Сега правим пак така. Джак е тук. Няма го. Това не е Джак. Беше с пътията, мисля. И ето го Джак, остана с една карта, преследвачът на картата, дано да е тази карта. Дано да ви е харесало. Абонирайте се за моят канал, ще разберете кога качвам клипове и харесайте моят клип. Сега ще ви покажа също още един клип. С този свързвам.
още малко, че тази камера е малко такава. Така. Този трик само, че не трябва леко чунте пак, ето така. То по-точно една цяла. И карта се спре първата карта, аз няма да я видя, вижте си я. Не виждам. И тази карта, вие не го видяхте, пак не знам. И я слагаме най-отгоре. И правим така. Много е лесен джак, ако сте ме разбрали. Джак е по-точно, трябва да видите как. Коя е след. Слагаме тази, после тази. Така. Както ги разбъркахме. Сега принцип трябва да разберем коя е карта. Картата е десятка купа. Да я намеря. Ето я. Десятка купа е картата, ако ви казвам. Това беше, моля да ви харесва.